Роден е с тегло 1 кг. Сега вече тежи сигурно към 3 кг и 400. Редно е, след като се изпишат бебетата в домашна обстановка, да продължат с масажите и гимнастиката, евентуално, която е започната още в неонатологично отделение. Така би трябвало да бъде. В смисъл, че не се чака да стане детето 4 кг като тегло. Е добре да се правят тия процедури 1 или 2 пъти през деня, защото те са кратки и пък са полезни за бебетата. Да са с по-добра организирана двигателна активност. Да. Започваме като пак от вратленцето. Вдигам леко главата и поглаждаме тук рамото от космената част на главата до рамото. Това му е първия масаж. Да. Трябва да сме много внимателни и възможно да по-кратко като времетраене. Хоп. Браво. Толкова. А сега ще погладим ръчичките, като се следва хода от пръстите нагоре към рамото. Не хващаме длънта, а държиме само китката и правим едно леко поглаждане с пръстите. Като начало използваме само поглаждащите похвати от масажа. Браво! Сега другата ръка ще погладим. Да, ето пак хващам китката. Поглаждаме. Хоп. Така. Десен си. Ето. Да. Така. Минаваме лекичко през гърдите. Така. Ето ни. Хубаво. Да. Сега лекичко по коремчето. Пак прибираме ръчичките. Да, говориме на детето, за да може да ни фиксира. И поглаждаме коремчето по посока на часовниковата стрелка. Нищо особено. Единствена особеност е, че ръцете не се пипат, не се пипат дланите на детето. Хоп. Поне първите 3 месеца няма да ги хващаме. Да, ето, така. Чудесно. Той се разтерва, бори. Това са все нормални реакции за едно недоносено бебе и в същото време толкова малко. Сега минаваме на крачетата. Поглаждаме пак от ходилото нагоре. Да. Ето. Движението е към индиналната гънка. Следва естествения лимфоток на детето. Подобряваме. Тук е вакцинирана. Да, има в момента вакцина, направена е Синагис. И затова тук има. Да, хубав. Да, колко си хубав. Така. Сега, на гръб какво може да направим? Може да хванем ръчичките и леко да ги съберем. Ето. Чакай. Лекичко изтегляме, лекичко дигаме, без да преопъваме. И другата ръчичка, и тази. И сега двете. Ето. Чудесен. Пак нагоре. Пак. Браво! Сега минаваме на краченцата. Лекичко раздвижваме като колелце. Такова правиме. Хващаме крачетата и усукваме в едната посока. Усукваме наляво, усукваме надясно. Ето. Браво.
стимулираме и усукваме. Изчакваме. Ето, завърта главата. Браво! От два пъти ще започнем. На едната страна. Сега. Лепа. Събираме крачетата, пускаме ги. Това е за да стимулираме корените. Няма. Спокойно. Няма да се плашиш. Ето. Събираме крачетата нагоре. Бум! Браво! Чудесен си. Сега хващаме ръчичките, малко с ръчичките. Лекичко така завъртаме, лекичко завъртаме. Пак завъртаме, докато завърти главичката. Така, същото както правихме с кръчетата. Сега го правим и с ръчичката. То трябва да върти долу кръчетата. Браво! Сега правим едно упражнение за повдигане и стимулиране на главата. Хващаме раменцата. Ето. Лекичко го повдигаме. Да отлепим леко главата от постелята. Ръцете са прибрани. Така. 2-3 пъти. Не повече. Мъничко. Браво на теб. Чудесно. Хайде сега да се обърнем по коремче. Така. Сега ще направим малко масаж. Да. О, колко добре си повдига главата. Чудесно се държи. Прибираме ръцете под раменцата и лекичко правим едно поглаждане на раменцата. Това чудесно си вдигна главичката. Ето го. Изтегляме. Така. Ето. Браво, детето, браво. Мъничко. Леко сваляме памперса, помада. Малко тук поглаждаме до пето. Той е гладен в момента, затова почва да нервничи. Плюс това не е поставен толкова по коремче. Така. Добре. Сега едно хубаво упражнение, което е добре да му се прави. Това е да се приберат ръцете до тялото и да той да ги извади напред. Браво! И още веднъж, по 2 пъти ще направим всяко едно движение. Браво! Чудесен си! Добре. Тук ще проверим крачетата как се чувства. Ой. Добре. Браво! Ето! И сега още едно успокоително такова упражнение. Да, пак за добър контрол на главата. Това е леко го слагаме до пето върху нашия корем и леко поклащаме. Браво! Ой. Да. Последното нещо, което ще направим е ето, лекичко да направим една люка. Да. Ето да се залюлее бебето. Да го успокоява. Един добър завършек на нашата процедура. Нали така? И след това папане. Да, това е масажа, гимнастиката за първия месец, след като ви изпишат от неонатологичното отделение. Ето го нашия човек. Как се държи. Прекрасен. Може да го пробваме да видим как стъпва. Ето го. Ето как може да го хванем лекичко така. Да го повдигнем и да го стимулираме в вертикално положение. Браво! Така. И да го съберем. Ето, облегнате на нас. Обхващаме го. Отблъскваме го. Готов си. Тая позиция е много подходяща за носене и за гушкане на детето. Това беше от мен.